30 години Пирин Фолк Сандански 2022. Добър ден и от мен. Добре сме се събрали отново по повод юбилейното издание на Пирин Фолк, 30 години. Ако си спомняте, голяма част от присъстващите днес тук бяхме преди близо година отново в тази зала. И тогава голяма част от вас дадоха много добри, свежи идеи как да поемем подготовката и евентуално да протече 30-то издание на Пирин Фолк. И от тогава насам мина една година и считам, че онова, което го мислихме преди една година тук в тази зала с ваши идеи и инициативи, а и наша така оперативна организационна работа, вероятно ние с фамилия Касъмови, братия Касъмови, сигурно сме до голяма степен пристрастни към това, което видяхме през тези три фестивални дни. Голяма част от вас, разбира, защото вие сте неизменна част от цялата тази магия. Смея да твърда наистина, че фестивал мина по възможно най-добрия и стойностен начин. Високо ниво на организация и силни песни. Детския Пирин Фолк за изпълнители и авторско и вчерашните песни за авторска песен всъщност. Това говори едно, че Пирин Фолк продължава да държи високо ниво и да бъде лидера в тази област с национално значение, защото много фестивали се опитваха в регионите по страната да се направят, но в крайна сметка Пирин Фолк не само оцеля, не само успя да се запази и се храни, а вече се обогатява 30 години. Благодарение на всички вас, а и с подкрепата, разбира се, наша логистична. Без прекрасните текстописи, без музиканти, без аранжори и достолепни изпълнители, то няма как да се случи нещата. Това, което прави нашите приятели, Ненчо и Виктор и целият техен екип, с подкрепата на община Сандански, правим всичко възможно, онова, което се види по телевизора, да бъде максимално впечатляващо за зрители в летния театър и по телевизията. Но останалото, онова, което остава и храни душата, то това са самите песни и изпълнения. Ето там и към тях трябва да обърнат нашия поглед сега и занапред към следващите издания. Там ние може само да подпомагаме косвено, а пряко това е изключителен ангажимент на онези, които имат връзка с македонска песента от нашия край, бих казал най-българския край, тук в пиринският ни край. И това каквото и да стане, в каквито времена да живееме, било леки или тежки, да, в момента са нелеки времената, в които живеем, Пирин Фолк наистина ще го бъде. И трябва да го бъде, защото не Сандански, не АРА Аудио, Видео или Фен Фолк ТВ имат нужда и потребност от него, а българската общност има нужда и потребност. Особено в тежки времена. Тогава, когато има нужда от такава духовна храна. И видяхме и петък, и събота, и неделя, беше пълен летния театър. Нека да признаем. Рядко се е случвало това от много години насам. Тази година, наистина, летният театър беше пълен, тъй препълнен. Имахме и проблеми с допълнителни бройки, със седящи места. Да. Това означава наистина, че гледаме в правилна посока. Да, има много забележки. Можехме ли да го направим по-добре? Вероятно можехме. Вероятно можехме. Но с оглед на ситуацията, в която се намираме, финансово-икономическа криза, всички я усещаме, пандемична установка, енергийна криза, военно положение на 1000 км от нас. Всичко това показва наистина и наши други, други ангажименти, които вероятно са за някои много по-важни от това ние да съградим и да сътворим Пирин Фолк 30-то издание. Но общината направи всичко възможно
да задели съответните средства, такива какво нейните възможности, за да може Пиринфолк да бъде на ниво. И тук искам да изразя наистина истинска, чисто човешка, не само служебна, благодарност и адмирации към Виктор и към Ненчо. Това бяха хората, които от няколко месеца, може би от март, април, половин година, готвихме този фестивал. С много спорове, с много дискусии, някъде и на по-висок тон, но имаше за какво. Имаше за какво, защото показахме наистина високо ниво на изпълнение. Добър ден на всички. Какво да кажа? Не е лесно се направи Пиринфолк, особено 30 годишната. Искам да благодаря на кмета и на екипа му, защото аз тук последните няколко месеца съм човек от Сандански. Повече прекарах тук като време. Организацията да се случи това нещо не беше никак лесна. Бизнесът като цяло на Сандански, не знам дали го оценят, но някои хора го оценят, много ни помагат. Други такиви се крият леко, за което трябва да го помислят и да помагат на общината, за да го има този фестивал, защото този фестивал е лицето на Сандански и е духа на Сандански. Показахме го с тези три дни. Летният театър пълен. Децата и танцорите, които ги гледах на репетициите преди самия фестивал и предишните дни, ентусиазма, атмосферата повдигната, вече бих казал, че са професионалисти. Предишните години, като тръгнаха първата година, беха плахи дечица, а сега вече стоят достолепно на тази сцена, до звездите и до певците. Искам да покажа, че, да кажа, че детският Пиринфолк си има вече своето място и всички тези деца, които се явяват на Пиринфолк, могат да не взимат награда, но последствие продължават да се борят, да върват в музикалните среди, да се явяват на този фестивал. За мен е така гордост, като видя дете, което след няколко години се явява на този форум. Дори да не спечели награда, но пак се явява и има стимула и спортната така треска го държи постоянно, за да се яви на този фестивал. Беше ни трудно, много трудно, но се справихме. Както каза кмета, миналата година имаше много неща, които се говориха, но тази година всичко се промени много бързо, икономически, много неща не могаха да се случат. Колкото да имаме желание, ние гледахме фестивала да може да се направи и да го има, за което го има и вече в историята, 30 годишната в историята. Направихме определени неща, които са нови, нали, освен въпросните хора, които са заслужили. Направихме с 30 достолепни автори интервюта, всеки се разказа за своите спомени. Това го има в социалните мрежи останало. Това е един архив, защото там всеки един си каза какво е преживял през тия 30 години. Има хора, които от самото начало, има и хора, които са в последствие дошли и са се хванали за Пиринфолк и вече върват толкова години с Пиринфолк. Аз съм щастлив и съм горд, като видях летния театър, как хората се радват. Направихме, освен изпълнителите да се чувстват добре, и гостите, които дойдеха, мисля, че показаха всеки един. Нали, примерно Сашка Васева, след като свърши, ми каза, вика, ти ми даде живот, и се разтреперих. Но Пиринфолк е истинска марка и хората трябва да го знаят. Това е. Пиринфолк Сандански 2022. Така че да благодарим и на домакините, да благодарим и на хората, които правят фестивала като културна и креативна индустрия и го развиват в нелеките години. Да си кажа все пак и някои по-конкретни неща. Аз от камбанарията на това, което наблюдавам от години, защото макар че не съм бил на първия, моя колега Димитър Динев е от първия фестивал още. Той е жива история. Така че него ще го питате за наживо. Аз го следя от 1994 година, като имам
в моето наблюдение като обект всички албуми, медийни изяви и така нататък. Между другото, не са чак толкова много хората, които научно го изследват и го реабилитират. Обикновено пренебрежително знаете, през всичките последни 3 десетилетия се отнасяме към локалната популярна култура, като си мислим, че тя е, видите ли, някакво развлечение. Едно време така плюеха естрадата, пък естрадата пълнеше не просто залите и стадионите, но и душите на хората. Както казаше големият Тодор Русев, това е песента, която сяда на масата на хората и те сядат с нея. Ние това правим днес. Всъщност, това, което продължава локалната популярна музика, днес е Пирин Фолк. Той е истинския фестивал на песента, защото се раждат нови песни, не се забравят стари, хората ги пеят, хората ги рецитират като стихотворения и това може да се случи, затова може би организаторите казват магията на традицията тук в Сандански. Другото, което е важно да споменем, мисля, като извод, е, че както казва народа, дамара сме го улучили го дамара, напипали го. Защо? Защото с детския Пирин Фолк, последните вече 6-та година, ние наистина имаме един въплатен тук като песни, като лица, като излъчване, като енергия, лозунг за младостта на традицията. Ние подбладихме традицията и това най-голямата заслуга е на организаторите. Мисля, че тяхна идеята на братя Касъмови, пак да им благодарим, да има детски Пирин Фолк и той да продължава да се развива. Не просто да е като някаква красива брошка в ревена на 30-годишния костюм на нашия фестивал. А той е всъщност бъдещето на фестивала. И от тук нататък съвсем накратко 2-3 така жалона, които аз виждам. Младостта на традицията не е само през детския Пирин Фолк, но и през по-млади автори, които влизат и по-млади артисти. Имам предвид млади не само в биологичния смисъл на думата, защото ако един сериозен певец е почнал да пее на 30 години, имаме такъв случай с човек, който не случайно получи 3 или 4 награди, но от 5 години пее като сериозен певец, но най-големите награди получава тук. И той ги получава не защото е наш колега, да не си мислите това, той ги получава, защото подбора на песните, на авторите, с които работи, начина му на сценично присъствие, начина му изпълнение заслужава наистина награда. Посочвам го като пример, защото има хора, които почват както нали, Кирилка от съвсем малки, има хора, които почват по-късно и те са млади, сравнение, да речем, с историята на макар и накратко през последните години. Имаме и нещо много важно, което аз забелязах с нощи като тенденция. В историята на фестивала има различни периоди, различни завои на реката, каквато представлява той. Имало е период, когато има спонтанно творчество и песни, които са незабравими и продължават да се пеят. Една от тях е химна на фестивала и не случайно тя е избрана. Друга, примерно, е на Здравица, която пееше незабравими Ристосков. Да не ги споменавам. Сине, сине и така нататък. Това е историята, силните песни и стряскащото понякога въпросче на скептиците. Тези песни ги има, песните, които сега оценяват, ще се пеят. Да, ще стигна и до това. Имаше спорове, дали той трябва да бъде свързан с традицията, с корените, с македонската песен, с пиринския край, т.н. или трябва да завие по-към, да речем, балканската музика, да бъде балкански фестивал. Имаше спорове, дали трябва да има поп-музика като уклон, етно-поп, локалната популярна музика, или трябва да е народната, по модерен начин представена. Всички тези спорове вече са зад гърба ни, не просто защото сме в ново време, а защото ние виждаме как сме ги включили в реката като ручейчета и те са в общия. Ето ви пример. Тези, които са защитниците на тезата за балканска музика, трябва да са щастливи, защото в песента, създадена от Димитър Милев, Елица Петкова и изпята от Еми Стамбулова, имаше балканска интонация, много силна, приличаше даже по-скоро на гръцка песен, ама ние всички тук на Балканите не просто сме комши, ами братовчеди. Нали? Някой беше казал за това, че границите са все по-условни и в Сандански тук говорих с хора, с които се запознах. Ми те са, повечето хора са от Егейска Македония и си знаят селата, и си знаят роднините и т.н. Това за балканското. Ето ви сега примерно за популярната музика и споровете. Ето песента на творците Светослав Лобушки и Мариана Пищалова. По-скоро това направление, което е свързано с поп-музиката, с локалната популярна музика, но и с характерното за пиринския край в ритмиката и до известна степен в посланията и в, нали, и в текста.
Имаше песни, които бяха свързани с традицията, дори и при смислена творчески, като Дегиди Калеш Никола. Но тази пък песен е от екип, който ни обединява през границата. Музика и аранжиментът са на Сашко Митковски, текстът е на самата дъбенска група. Да не говорим пък за другата песен, която получи награди, на Цане Петров, авторска и изпълнена от сега. Значи, ние все по, всички тези спорове, все повече те са история, защото сме ги включили в едно общо звучение. Това звучение не е една разпокъсана мозайка. Това звучение се звучи наистина заедно, като една споена река. И аз мисля, че това е едно от големите достоинства. Едното бих казал младостта на традицията и подмладяването, другото примиряването на всички тези спорове и стъпването на една здрава основа, която е нашата и която няма кой друг да направи. И това означава това, което казва и господин Касъмов, марката. Това е бранда. Бранда в културния смисъл е една такава марка, която е пълна със съдържание, което никой друг не може да ви предложи. Това не е просто пиар трик, за да продадеш някакъв продукт, а това е съдържание, което си е намерило пиара, така да се каже. И последното, което искам да кажа и да свърша моите дълги излияния, трябва да бъдете, мисля всички, радостни и щастливи, че сме живи и здрави, че сме тука, че го има фестивала, че той не е само история, защото ние тук по нашите географски ширини и в нашия български случай сме пълни с история, която още трудно смиламе, за съжаление не се и учим от нея. Аз мисля, че ние даваме един добър урок с песента, с заедното живеене, заедното празнуване, да се радваме и тя да помирява и спорове, и противоречия, както тук беше казано, в името на нещо по-голямо от нас. А кое е това по-голямо от нас? Това, което ни чака в бъдещето. Защото, както бяха казали умните хора, традицията не е това, което сме наследили от нашите деди, дължим, разбира се, на основоположниците преди 30 години, които са го създали, но мислете за фестивала Визионерски. Какво означава това? Традицията е това, което сме взели назаем от нашите деца. Ние им дължим фестивала да продължи да живее и това трябва да бъде грижа не само на културната и креативната индустрия и хората, които го правят, не само на домакините, които имат нужда от него, но и на нашата държавна политика. И ако има повече грижа, ако има повече средства, ние, свършвам до тук, после ако зададете въпроси, ще обясня какво имам предвид, ние можем това бъдеще да го видим, защото го усещаме и имаме хипотеза за него, но за да го осъществим, трябва нашата мая да бъде посадена някъде там. Защото това е. Трябва да има, как беше казал един мой приятел музикант, хубаво е, вика, да мечтаеш, ма трябва да имаш акъл. И не само акъл, трябва да имаш и пари, както викат македонците, макар че не, как беше, не всичко е пари, приятелю, ама без тях не става. Така че дайте да работим заедно, дайте да имаме труд осмислен, дайте да имаме хора, които да са заедно и властта да е с нас, за да можем да осъществим това да сме му набарали, напипали дамара, защото знаем как става и помогнете ни да помогнем и на нашата култура да продължи да го развива. Благодаря ви. Най-напред ще говоря от името на журналистическото жури и се чувствам все още в напрежението, което снощи изживяхме, тъй като Бойка Атанасова и Николай Чапански са тук. Все едно сме отново на сцената, колеги, да оценяваме. Благодаря ви за хубавата работа и перфектното отношение към народната музика. Връщам се сега към моята работа в Радио Благоевград, Българското национално радио. Връщам се, казвам в такъв смисъл, за да ви кажа, че освен медията на Ненчо и на Виктор Касъмови, другата медия, която отразява постоянно Пирин Фолк и в нея звучат песните, създадени специално за Пирин Фолк, е Радио Благоевград. Да ви кажа малко предистория за сегашната 30 годишнина. Няколко месеца, уточнявам ги 4 месеца преди август месец, аз си позволих в моето предаване, разбира се с разрешението на директора на Радио Благоевград Рина Далева, в моето предаване Неделен Мегдан да подгрея, както се казва, 30-та юбилейна годишнина на фестивала, а как го направих с интервюта от изминали години и по-скорошни години, откакто са новите организатори и зададох наистина така една вярна посока да им представя песните от 2016 година, откакто са новите организатори Ненчо и Виктор Касъмови,
заедно с господин кмет и община Сандански, разбира се, за да припомня как се върна наистина песента към това, което беше замислило Радио Благоевград. Знаем всички, че като, както каза и професор Димов, като в човешкия живот фестивала премина през няколко периода, имахме и естрада, имахме и симфонично леко звучение през всички тия периоди, но дано ваксата е вярна вече, както каза и той, и да продължаваме така, както сме започнали. Обогатявам отново фонотеката на Радио Благоевград със сегашното издание, 30-то юбилейно на фестивала, и се надявам и занапред да работим така добре с организатори, с публика, с изпълнители. Всички се познаваме с вас, вече имам и нови познати, които са сега спечелилите първите награди, момичетата, казвам за авторската народна песен. Тъй като в Радио Благоевград аз много държа да се запозная и да популяризирам хората, които тръгват от фестивала Пиринфолк. Не малко са те, споменахме и преди, че има доста от изпълнителите, които сега са на най-горното стъпало и вече няма накъде, просто стоят на славата, на раменете на славата. Така че имайте предвид, че винаги ще подкрепя и Радио Благоевград, Българско национално радио, ще подкрепи вас, изпълнителите, които тръгвате по този път. Не е лесен, но винаги ще подам ръка, ще помогна. Авторите на текстове, музика и аранжимент също са добре дошли при нас и винаги подкрепени от Радио Благоевград. Благодаря ви, нека да го има фестивала и мисля, че от днес започва 31-та годишнина. Да, годишнината. Снощи в неофициален разговор с всички колеги, аз споменах точно това. Снощи конкурса, 15-те конкурсни песни бяха изключително разнообразни. За мен беше адски интересно да слушам всичките 15 песни от начало до край с голям интерес, защото ми бяха изключително интересни. Разбира се, така имаше и песни, които заслужаваха да бъдат наградени, но всички знаем как е на конкурс. Така че поздравления за екипите, поздравления за селекционното жури, които допусна тези песни да участват на конкурса. Пожелавам си още много красиви песни и на следващата година. И да благодаря най-вече на младите. Ще кажа някои неща, за които не се казаха, иначе с всичко съм съгласен. За детското участие само искам да предложа за бъдеще. Много добри гласове, много добри деца, но някои се бяха избрали песнички, които не са за тях. За добри възможности и така да се обърне внимание на тези, които им подбират песничките, да намерят точно уния песнички, с които ще се изявят тези деца, с тези гласове. В нашия край се пееха песни от всички подобласти на фолклорната македонска, как се казва, област, по проста причина, че тук имаше хора, които са живели и там, каквито навеи се усещаха в песента на Сашка, т.е. моите деди са дошли от там, други са дошли от друга част на Македония, затова ние с нощи слушахме и особено на детското, но ми хареса на нас, които бяхме съседи, това. Аз не мога да го кажа твърдо, Оленче ли беше, какво беше там, нали? Да, да. И това можеше, всичко можеше да се чуе по проста причина, че България е събрала хората с българско самочувствие от всички области на някогашната географска област Македония. И това просто потвърждава още една стара мъдрост, че кръвта, вода не става, че където и да живее човек, с каквото и самосъзнание, нали, сега да се афишира пред света, някъде дълбоко гена говори и той говори най-добре чрез музиката. Думите могат да се сменят, думите могат да се употребяват по всякакъв начин, но когато се създава една мелодия, този стар ген говори и доказва, че Пирин Фолк е изразителя
на този ген на песните, на мелодиите от македонската фолклорна област. Сега, когато аз слушам, не съм специалиста като професор Венци Димов, нито като композитора Димитър Димов, предполагам, че и Катето, и ако тук има други автори на текстове, слушаме главно думичките. Защото думите са тези, това вече го знам от Лили Иванова, като говореше с Дамян. Дамян, и хората не разбират толкова от музика, те разбират от думите. Значи, за да стигнат вашите песни да бъдат запети от всички, тези думи на текстовете, на песните, трябва да говорят, защото това словото е най-разбираемото от всички хора. Думите на песните трябва да говорят на душите на повече слушатели. Когато те се идентифицират с тяхната душевност, тогава тези песни дори да не са съвършени в музикално отношение, но ние затова в журито сме различни, нали? Един да слуша мелодиите, друг да слуша текстовете. И когато музика, текст и изпълнение са в синхрон, нали, ние имаме това плюс това плюс това, когато всичко им е наред, тогава това нещо много по-лесно стига до душите на хората и тогава повече песни се запяват. И когато се сетя за всички тези, които останаха песни от предишните години на Пирин Фолк, до ден днешен се пее «Сине, сине, ти си ангел мой», до ден днешен после молитвата ли се казваше на Илия Луков и как беше това за Сирака? Така. И за това до... Да, да. И за това до ден днешен химна на фестивала остава «Добре дошли, Сандански приятели».